Бойко е смел и велик, пази ни под железен чипик. И в нашата мила държава всеки селянин има покрава. Бате Бойко, ти си мъж, всичко можеш отведнъж. Правили за задача, всеки е мъж. Всичките задачи разпределяш отведнъж. И всичко ще е жеси в мрак и дъжд. В Таджикистан никой не е самотен, всеки таен агент е имотен. Ден бях такъв и аз, ден бях и аз такъв. За България бих пролял кръв, за България бих пролял кръв.